Здравейте и добре дошли на поредния урок по химия, в който ще си поговорим за още един вид химична връзка – металната връзка. Ако сте пропуснали видеята за ковалентна ионна връзка, можете да ги гледате ето тук. А сега се настанете удобно и приятно гледане. Този урок ще бъде доста по-кратък от предишните два, но останете концентрирани, защото е също толкова важен. Както вече знаем, съществуват три вида основни химични връзки. Нека направим кратък преговор. При ковалентната връзка атомите споделят една или повече общи електронни двойки, за да достигнат завършен външен електронен слой. Пример за ковалентна връзка е молекулата на хлороводорода. При ионната връзка единият елемент е метал, а другият не метал. Металът отдава своите валентни електрони, а не металът ги приема. В резултат, металът се превръща в положително зареден ион, а не металът в отрицателно зареден ион. Между ионите възниква електростатично привличане. Пример за ионна връзка е натриевият хлорид. При металната връзка, металните атоми отдават своите валентни електрони и се превръщат в положително заредени иони, които се подреждат в кристална решетка. Отдадените валентни електрони не са свързани с конкретен атом, а са делокализирани, т.е. те се движат свободно между всички иони в кристала и образуват така наречения електронен газ или електронен облак. Между положително заредените метални иони и общия електронен газ действат електростатични сили на привличане, които задържат структурата на метала и обуславят металната химична връзка. Тази връзка не е насочена към определени атоми, а обхваща целия кристал, което я отличава от ковалентната ионната връзка. Наличието на свободно подвижни електрони обяснява характерните физични свойства на металите. Благодарение на тях металите са добри проводници на електрически ток и са топлопроводими. Металната връзка обяснява също металния блясък, ковкостта и пластичността на металите. Здравината на металите пък е в резултат на силното привличане между ионите и електронния облак. Благодаря ви за вниманието. Това е за днешния урок. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите лайк, коментар и да се абонирате. А за да затвърдите знанията си, решете и задачите на нашия сайт quackster-learn.com. Успех!